Еми, разхождаме се в близка в останките с моя род. Ето го. Ето тук просто красота. За третокласниците и човека ще се скучи. Е просто кътче от рая. Ето. И там. Чакайте, приятели. Както може да видите. Там е кладенец. Един кладенец. Тук искате ли да наднем? Щях да се пребия, приятели. Хубаво си! Това е кътчета от рая. Кухненския блок, да. Макар че вижте тук и са по-големи помещения. Там където си високо. Е там е изхода. Това за ходбите е било. Да, трева защо е жълта? Озряла И ето ги. Пръскали са по-скоро. Пак повтарям. Ето мой мен. Ето мой мен. Кътчета от рай. Ето. Просто се разходиш из станките. Това беше. Чао.